Днес ще играем челендж на баскетбол с Бимбузър. Ето ги. На английски. Да. Това са за превод. Например, те са на английски по принцип, но сега ще е на български. И те са най-различни вкусове. Например, шрапи и тучфръчи. Най-различни. Сега ще играем един срещу друг, който загуби, ще даде по една бомбона. Но само по една. Да. Каквато му се паде от това. Какво? Да, това ще го въртим. И тук, ако завъртите, има разни. Ето го бомбон. Например, ето ги бомбоните. Да. Ето. Повечето са важни. Да. Плащането. Много гадно. Пастата не е вкусна. Пастата е най-вкусна. Не, синята малина. Най-вкусна. И пастата. Крушата. Пастата са най-вкусни за Ние мен. до сега правихме чалендж с тях. Без данката. И... Нищо. Вижте кое. Гледайте. Засранеш много бързо. Али снимай свичи малко, не? Ами как? Ти обърни камерата. Къде? Не знам как. Ето да започват. Може да качим и още други клипове с челендж. Да. FIFA 16 най-важното. И може да не е с игра, може и челендж само с бомбони. Да. Може. Може и без. Нека да знае. Кюфтета ще. Кюфтета. Чили като къде и бедани. Аре, и сега какво стана, бе? Аре, ти, играй. Ето. Аре, кой играй? Вой. Не! Ще играем само първото по време. Второто. Ще го пропуснем, няма. Или пък с Ангел. Дай кръг. Няма. Също да е тайм. Всяка и торта. Че се забере. Сега. Карай! Вой! Той не вкара. Жалко. Но много жалко. Но сега. Не! Вой! Няма. Айде! Вой! Хора! Какво стана? Топката. Опа. Не знам какво стана. Това съдо. Топката. Али споне бързо. Хикс! Вой, не! Вкара. Ужас! Перфектен гол беше. Само сега. Там че доста нещо гледам. Аре бе. Ту. Yes! Гол. Yes! Наравно са. Как? Обаче. Кой си би? Никой не Аз. знае. Къде знаеш? Знам. Вярваш ли си? Но. Значи си биш. Аре бе. Измени топката. Много съвсем. Не. Много я разигравам. Чакаме гол. Но. Бум! О! И гол! Беше перфектен гол. Само преди ти Точно перфектен кош. И гол. Да. Аре, карай. Ой! Вой! Как го заби? Как? Дани. 5. Аре бе. 4 минути вече. Днес. Може да. Айде! Вой! Yes! 6-4. До сега
Какво ще се случи? И Това е слабо. Не! Не! Не, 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 не! айде. Не! А! 6 на 6 там пистол. Долу на лавката. Ох, в нашото училище. 16. Какъв гол? Какъв кош по-точно? Какъв кош? Вкара Дани, мисля, че вкара очи. Да, затваря. И я върляш 8 на 6. Не, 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 не позволявай! Нето лопа Но ми сега! го беси. 10 на 8. Много успорвана среща. Среста. Кои среста? Ми среща. С какво са жени? Няма Да, да. да. Среста или мач. Мач. И нали среща човек? Какво е тук? Коя са мач? Смяна, май. Или- Свърши времето. 3 секунди. Мене. Ето. Гачи паса! Вой! Така, кой? Мене. Никол. Езбе. Излез. Гачи. Не е моя. Опа. На който приедем. Да, не е моя. Или пък. Мисля, че да. Чай се. Айде. О! Мисля, коса ме бате. Те сме 12. Ори! 7 минути, Yes! Дани. 12 на 8. Остава още една минута и... Да, точно една минута. Докарахме този двубой. Не, докарах до първото по време. По-точно. Но сега какъв пас от моя страна? Сега, да, към 5 км. Но сега стават още 40 секунди. Да, но... Някой да Сега, не! Слабо. Но сега! Yes! 14 на 8. Ами, да, победил вече. Има 30 секунди. Аз какво да направя? Ти всеки ден играеш това. Да, бе, аз играх FIFA. Да не е само това. Не се карайте. Аре, бе. Бум-бум-бум. И сега гол. 16. Смятам ги. 16 на 10. 8 минути, хора. 8 минути и половина. Ами, има 7 секунди, аз май победих. Да, аз повече не играя. Какво става? Фал. Малко, да, вероятно. Фал. Мой фал! Ами да, победих. Ами, първо по време не победих и то. Само това играем. И аз какво да направя? Чай сега. Отваря ги, да си моя ангеле. Чакай. Айде, си въртиш. Да ги отворим. После. Да, после. Само може ли салфетка? Да, се. И ножица. Гледай играта. О, както понехеката. Къде имаш ножица, бе, Дане? Къде имаш ножица? Ножи. Сериозно? И какво? О, бомбонки. Много газа ми са те бомбонки. То така мириш. Нали? На Ужас. храна. На кучката храна. Замисля на На кучката
Чакайте. Камерата за нищо. Махнахте. Бум. Какво да се падна? Yes! Какво е това, бе? Чакайте. Кокос или мокри кърпички? Да, На мен и двете ми харесват. ето ги. Така че съм доволна. Тук долу. Там пише. Мокрите кърпички имат вкус на лукум. Ама какво се падна? Мокри кърпички. Мен ме харесва. Така че съм доволна. Добре. Сега.